Чак целувки сега, баш така не става. Ти можеш да искаш, ама не става тъй. Аз не помня да сме се скарали, да сме се били, такива работи нямаше. Аз, например, съм в 92 години и казвам на всеки: живейте си живота. Той е единствен. Даже имаше една такава приказка, може да запишете. Може да се представите и да кажете на колко години сте и от кога живеете в дома? В дома живея от 1 година, навърших 86, преди 2 дена беше. И почнах 87-та. Защо? Напротив, аз се радвам, че на тия години съм в това състояние. Както виждаш, не съм на легло. Може да съм с бастун, обаче се движа. Нямам нужда от чужда помощ. Сама се храня, не се напикавам. 34-ти набор съм аз. И на 77 години. А от кога живееш в дома? В дома съм от 1 година. Благодаря за вниманието. Може да се представиш накратко да кажеш на колко години си и от кога живееш в дома? Ама те са много, 92. Вече 92 години имам. Тук съм дошъл, даже и госпожата беше тогава. Първия аз и Петя открихме на 1 май месеца. И оттам тръгваме напред, до сега ни върви много добре. Чудесно. Обичаме се, уважаваме се и следиме какво идва в живота. За дълъг брак ли? За дълъг брак трябва да има, по принцип, на първо място трябва да има любов между хората. Без любов брака просто не е брак. Живота не е живот. Дори и не само между брачни двойки, но и между приятели. Няма ли обич между хората? Няма ли добро чувство? Няма и приятелство, няма и добър живот. Най-важното минало за 1 година, толкова бързо мина този брак. Аз не помня да сме се скарали, да сме се били, такива работи нямаше в нашото се. Заедно строяхме апартамента, заедно живеехме набързо и накрая се разделихме. Дългия брак не ме връщайте. Жена ми почина преди 35 години. Най-хубавата жена беше 4 деца имаше родила и това е, живота е това. Изненади. Аз дълголетен съм. Тайната, спокойствието, да се владееш, да можеш да се водиш с желанието и на другите. Аз до сега не се помня да съм скарал с някой да се биеме, такива работи няма. Тайната тя ти го потвърди първо. Второ, човек трябва да бъде за себе си добър. Да не разбива нещата така, че някой да го сочи с пръсти. Това е тайната на този живот. Ако живееш с човека с тази жена, учителка, завърши, заедно сме тук и се обичаме. Това е. На младите да си живеят живота, да си живеят младостта разумно. Младите, най-важното, да започнат колективно да живеят с приятели, с другари. И иначе до там. Кой се сърди, кой бяга, няма живот за него. И моят съвет е да се погаждат и приятели, и чужди. Значи, тебе човек да си намира место в живота. Да знае, че това, което го прави, е правилно. Щастлив човек е, който постигне всичко онова, което е изпуснал. И затова казват, добави си изгубеното, за да можеш да живееш. Щастливен според мен, за мен ще говоря, тебе да умееш да уважаваш всеки. Уважаваш ли тебе не, ето как не уважаваш. Всички без живота е добър. Но вземеш ли да правиш някакви завои насам натам, те се връщат след това, връщат се върху себе си. Затова живейте си живота както трябва. Въпрос. Защото в настоящия живот сумата и изненади излизаха и не можеш да се ориентираш в какво положение си. Но въпреки това се държим. Аз, например, съм в 92 години и казвам на всеки: живейте си живота. Той е единствен. Даже имаше една такава приказка, може да запишете. Момиче си младо с памет лазурен. Ти скоро ще влезеш в живота ти бурен. Тогава пази се добре и живей, защото се живее с години, а не с векове. Аз до сега
За нищо не съжалявам. Съжалявам, че от малък ме включиха в труда. Много малък. Пасе, говеда, овсете. Това е на село. Точно така, приятелите, добрите отношения, когато ти някой, като кажеш добър ден, ти се усмихне, и ти, съответно и ти отговаряш със същото добро чувство. Да срещаш една такава случайно жена и да я целуваш. Нали, това е нещо. Чак целувки сега, баш така не става. Ти можеш да искаш, ама не става тъй. Най-много ме кара да се усмихвам, когато госпожата Соня ми диктуваше на Динов белите дрехи, тук отвънка, бабата ми. Не Динов? Дънов, така, Дънов. Това значи ми остана за винаги. Най-важното, те са много важни. Всичко човек тебе да го уважава, да зачита. Не е само една. Много неща има, които ако задминаваш някой, ако правиш завой по пътя, не е добре. Живей си живота. Добрите отношения и обичта между хората.